Oye, morena, te quiero. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм вашата Мария Силвестър. Ето, ние отново сме първи на мястото на събитието, на така да се каже, току-що пресните, виждате, последствия от нещата, които ние всеки ден правим, но така в журналистиката трябва да се обръща внимание на детайлите. Махни се, бе! Ето, виждате, тук цари огромно тишина. Просто няма никой за сега от този вход към събитията. Виждате, има няколко неща. Капинов храст, тук има... Ето, виждате, тук има някакви... Не ги знам какви са тези растения. Ето го. Това са петолиния. Получих вдъхновение, снимай. Човекът е вдъхновен, не, това беше другото. Човек е заобиколен от знаци. Всичко наоколо, всичко около нас ни посочва как трябва да живеем. Ето, живота е хубав. Айде бе, дишайте сега, отворете този граден кош, отворете тези хубави очи. Дишайте, въздухът е живот и здраве. Сега сте живи, сега в този момент може да направите така, че да се чувствате... Махни се, бе! Да се чувствате добре. Направете го, уважаеми зрители. Ето, фанете един лайнян път като този, толкова е прекрасен. Като казвам, лайнян, нямам предвид нещо лошо, разбира се. Просто биопът, биоасфалт, ако ме разбирате правилно. Хванете го, разходете се, почувствайте се живи, живейте живота си прекрасно и добре. Тук да се повозим ли малко? Какво снимаш, бе, момче? Добър ден, здравейте! Ето, едно перце за мен. Отново има маганче от микре. Винаги, от всякъде, където ходя, аз получавам подаръци. Независимо от какво естество. Знаете, това е много важно. Ето тук, сега виждате, вие в София имате парно, ма хората цепат дърва. Ето ги колешките. Кошчиците. Не искам нищо лошо да кажа за тях, нали? Нека да не се обидят сега, че аз от тяхната каста се причислявам. Но ние продължаваме, разбира се, по-нататък. Виждате, дървета седнали на пейка. В буквалния смисъл на думата. Дървета седнали на пейка. Благодаря. Ето ги тук. Виждате колко са приятни. Видяхте ли ги? Браво, супер. Чушка на пирон. Така. Снимайте. Имаме къща, имаме прозорци, но те са зазидани. Ето това е знака, символа. Искаме да гледаме, искаме да имаме излъз към света, правим всичко, построяваме го. Обаче после го зазиждаме. Why? Не разбирам. Но важното е, че го има. Нали? Всеки един момент можеш със сабля да го покосиш и да си отвориш взора. Това винаги го има. Кака намерила ябълчици. Сега ще се пресегна, че кака, вижте каква дълга перспектива има. Сега кака ще се пресегне с дългата перспектива и ще си вземе 2 ябълчици и бекон кръченце. Да бягаме, че да не ни хванат после. Добър ден! Извинявай много, че те притесняваме. Кучетата объркват ли се понякога, че са козички? Много си прилича. Добър ден! Много хубави козички имате. Ето виждате нещо също така изумително. Българина не иска да се разделя с старото, с това, което никак не му е необходимо. Ето виждате един своеобразен модел, вече не е 4x4. Лада ли е това? Какво е оператор да ми каже? Лада, която незнайно защо седи тук. Ето тази лада може да бъде издадена за желязо или да бъде пренесена, или да бъде махната, но не, тя стои тук. Къщата на мухите и своеобразния пристан на сливите. Ето тези сливи, пресни, сочни и сушени. Вижте за какво става дума. Ето къщичка, уютна, с едно дърво отгоре. Толкова е красиво и приятно. Не влагам абсолютно нищо саркастично в това. Наистина е красиво. Забравили сме изобщо откъде сме тръгнали. Какво сме си забравили калените къщи от кал и слама? Какво сме си ги забравили? Ние оттам сме тръгнали. Какво справим на някакви аристократи? Чай, че ме присърбя перото. То да няма някакви въшки от гълъб по него. Сега да ме хвана тук, докато разправям аз за народопсихология. Ето.